Здравейте и добре дошли отново в A Life on the Road. Това е втори епизод от италианското ми приключение. Днес ще ви разходя из Помпей и ще ви разкажа повече за вулкана Везувий. Приятно гледане! Помпей е голям античен римски град, който е погребан под слой вулканична пепел след изригването на вулкана Везувий. Разположен е в италианския регион Кампания и за първи път е открит през 1748, когато на място започват и археологични разкопки. А днес просто е музей под открито небе. Преди да ви разходя из градските руини, ще ви разкажа как стигнахме до Помпей, а именно с влак на Трен Италия от ЖП гарата в Неапол за около 3 евро и време траене около 30 минути. От гарата археологическия музей се намира на много удобно и лесно място. Няма как да се объркате. На място може да си закупите и билети. Тук е момента да ви предупредя, че има различни скамъри, които стоят отстрани около археологическия парк и ви казват, че това не е входа, че те ще ви продадат по-евтини билети, но ви съветвам да не се влияете от това, а директно да се насочите към главния вход на комплекса и оттам да си закупите билети или предварително онлайн. Има различни видове билети, като нашите струваха 18 евро нормална цена. Има за деца, за пенсионери, за възрастни, за големи групи, най-различни и ви съветвам да ги проверите предварително в интернет. Имайте предвид, че ако искате да посетите вулкана Везувий, това е съвсем отделно пътуване и ще ви трябват допълнителни билети. Ние също искахме да разгледаме вулкана и да се качим догоре, но за съжаление поради лошо време беше затворен и нямахме тази възможност. Дайте сега да се отправим към амфитеатъра, защото ни чака много обикаляне. Не ме питайте как събрах цял ден тъпане по камъняка в 10-минутно видео. Този амфитеатър е най-старият сред известните в римския свят, построен през 70-та година преди новата ера, което го прави дори по-стари от Колизеума в Рим. Можете ли да си представите? Наживо беше нещо огромно и след това прочетах, че събира повече от 20 000 души. Също така е бил разположен в периферията на града Помпей, което го прави доста лесен като достъп за тези, които идват на гладиаторските битки. А днес се намира много близо до входа и ви съветвам да започнете от него. Интересен факт е, че през 59-та година Сената в Рим затваря тази арена за 10 години поради кървава свада между хора от Помпей и съседния град. Давай сега тук да видим какво има. Тук е имало фонтан. Quindi i poveri, la maggior parte, prendevano l'acqua dalle fontane pubbliche. Quindi qui, questo lo volevano veramente, facevano fontane. Понеже на мен ми беше доста трудно да се ориентирам, когато обикаляхме, ще ви изброя някои от забележителностите, които може да видите, а вашата задача е да ги намерите следващия път, когато отидете в Помпей. Та ще започна от храмът на Аполон. Това е най-старата постройка в Помпей. А също къщата на Вети намира се в западната част на града и е една от най-добре запазените римски вили. Реновирана е след силно земетресение през 62-а, но носи името на богата фамилия. Също Лупанари. Това пък е публичният дом в града. В него има 10 стаи с каменни платформи. И последно, къщата на трагичния поет. Ще ви дам подсказка как да се ориентирате. Има оригинална мозайка по пода и на нея е изобразено вързано куче на синджир. Разходката ни из Помпей продължава. Съветвам ви да си отделите около един ден, за да може да се разгледа обстойно.
Ей ги моите хора къде са. И така стъпка по стъпка стигаме до форума. Това е огромен площад в центъра на града, който е бил политически, културен и търговски център. Тук са се намирали и пазарът, съдът, баните и храмовете. Лесно е да си представим тълпите на този площад. Днес около него има само руини, но мащабът и това, което е останало от сградите, също са много впечатляващи. Форумът на Помпеи е построен около 4 век преди новата ера, близо до решаваща комуникационна точка, която е свързвала градовете Неаполис, Нола и Ставия. Построен е от вулканичен тюф и втвърдена лава. В района е имало също магазини, които в крайна сметка са били завладени от римляните. И по-късно те са подложени на разширение и обновление. Цялостното обновяване от римляните е включвало издигане на различни културни и политически сгради, а при римския император Август през първи век, преди новата ера, са извършени и реставрационни работи, които включват сградата на Евмахия и светилището на Август. След опустошителните последици от земетресението през 62 година след Христа, за което говорих преди малко, усилията за съживяване са започнали в пълния си апогей, ако мога да кажа, и не само на форума, но и в целия град. Резултатите и останките от това съживяване са това, което виждаме днес в и около форума на Помпей. Тук много бързо ще използвам момента, за да ви призова с цялото сърце и душа да се абонирате за този канал, да го изпратите на приятели, които обичат да пътуват. За мен значи наистина много. И ако ударите един лайк, просто няма да имате равни. Благодаря ви. That's their occupation, you know? От другата страна. Нямаме време да към май, ако стигнем тук. Прием, че това тук е. Да, май е тук. След това Окей. Да, да. Последните две места, които ще посетим, са Вила Мистерии и Вила Диомеди. Във Вила Мистерии има чудесно запазени мозайки и стенописи. На някои от тях могат да се проследят дори цели истории. Дизайнът на стаите е невероятен, също така и градините отвън. Във Вила Мистерии можете да видите и гипсови отливки на хора, които не са успели да избягат от града. Те са останали завинаги погребани под дебелия слой пепел. И през 1870 година Джузепе Фиорели използва уникална техника, с която запълва с гипс местата, където са останали хората. Когато гипсът се е втвърдил, горният слой е премахнат и остават само отливките на хора. И смятам да завършим днешната разходка с обиколка на Вила Диомедис, която е една забележителна сграда и се е намирала на север от градските порти. Сградата е на 2 етажа и е интересно, че са намерени останки от 36 тела в нея. Мен, което лично най-много ме впечатли, е огромната тераса с невероятна гледка към тази красива градина, която виждате, и лека по лека и аз се размечтах един ден да имам такава градина в своя дом. Завършваме този влог от съвременната част на Помпей. В част 3 очаквайте Амалфийското крайбрежие и неговите красоти. Чао и до скоро!